Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в днешното видео. Както ви попитах по-рано днес и както се досещате, този път отново няма да бъда сама, ще си имам компания. Изненада! Здравейте и от мен. Здравейте, представи се. Аз съм Мариса, дъщерята на моята на Велике, Чермара Викърчев. И тя днес ще ми помогне да отворим пратката, която днес дойде. Не случайно поканих нея, просто когато видях нещата, бях абсолютно убедена, че 90% от нещата ще й харесат супер много. И съм сигурна, че тя може да представи по добър начин от мен. Започваме ли? Добре, хайде. Започваме първо. С най-важното нещо. С един стек каталози. Естествено, поръчка без каталози не може. Точно така. Мариса ме познава добре. Айде, това беше първото. Искаш да се редуваме? Изкарвам аз, изкарваш ти. Аз ще разказвам за по-скучните неща, ти за по-забавните. Тоест, по-скучни за теб. Това ще си го говоря, но той ти го знаеш. Знаеш ли кой? Ако искаш го отвори, ти си го използвала. Ще разказваш ли за него? Не ми отдолу, защото е за клиентка. Внимавай. Няма да го отваряш, добре. Просто обясни се. Добре, аз ще обясня. Всъщност това е NoFH Plus Oil Milk. Това е олио мляко, което е почистващо. Почиства много добре замърсявания. Грим, супер силен и тежък грим, също много добре почиства. Подхранва и това е един продукт, без който не оставам зимата. Леко само ще отворя тук, защото е за една клиентка. Виждате опаковката. Всъщност той има патентована технология и е с биолипидна система, която предпазва кожната бариера. Много от NoFH продуктите всъщност съдържат този патент. Това е нещо много важно и много ценно, защото предпазва кожата от външно влияние и от това да се дехидратира. На оферта в този каталог, за това съм го поръчала. Една дама го чака от 2 месеца. Така че може да видите в линка, който съм оставила някъде в описанието, тук, там или там, да видите всъщност каква е актуалната му цена. Но наистина е must have продукта. Аз лично го използвам вечер, с него се свалям рима. Аз сутринта използвам почистващия гел от комплекта NoFH, който пък е по-мек и деликатен, но този наистина няма равен на себе си в почистването. Прибирам го и го оставям. Избери си ти нещо по-интересно от твоята серия, ако искаш. Другите неща ще ги разкажа. Това Кой е това? прекрасен съдържател и прекрасен цвят. Дай го тук по-напред, за да се вижда. Така. Добре. Съдържателят може да се закачи с хладни. Има и един ключ съдържател. Това някой може да се изкачи тук. Крилате. Дай да го отворим и да видим колко е голям. Има ли някакви джобчета, нещо такова. Отваряй го тук пред камерата да се вижда. Искаш ли помощ? Връзка на живото предаване. На непланираното видео. Не така, чакай. Добре. Успях. Добре. Ето го. Я да видим вътре. И за никой няма джобчета за съхранение на нещо по-важно. Да. Наяка, сладък. Да, това нещо как се наричаше? Карабинки. Има такива половинки се продават. Това е нещо, може да се закачите. И след малко Мариса ще покажа какво може да закачите тук на това несесерче. Виждате големината колко е. Аз сега да покажа. Показвам любимата спирала Wonderlash 5 в 1. Всъщност това е обновен вариант. Сега ще покажа. С силиконова четка е. И наистина най-така продаваната според мен на спирала в Oriflame. Ще ми помагаш ли? Съответно 5 неща. За извиване, за обем, за лесно разресване, за плътност. Всъщност съм се стирала в момента, но може да се сложа сега, но ще направя да наключа където ще покажа. Сега ще отворим просто за да видим как да видите четката. Това може да го махаш. Ще видите четката. Така силиконова, която се добре, виждате ли. От една страна са по-къси косъмчетата, тук горе. Първо слагате с тази част,
след което разресвате с ето тази част, горната. И по този начин се получава обема на миглите и колкото повече слагате, наистина се получава един ефект с изкуствени мигли. Често казвам, не веднъж ми се е случвало, когато имам среща с някой от екипа, да си кажа, ти с мигли ли си? Така, не, аз съм с тази спирала. Така че страхотен ефект. Аз не съм с този тип спирала днес, просто нямах в офиса, така че друга съм сложила и ще показваш. Това е ключедържателчето за този месер или... Да, да видим. Това е много интересно. Какво се слага? Само за сесера ли може да бъде изправен? Може да и за други неща, но аз ако го имам, ще се на сесера. Ако я ви сесер. Може и за чанча, според мен. И какво това розовото? Се закача. Я го покажи. Това е розовото. За това. Чакай да видим дали се намалим тези гланцове. Да, май да. Да. Ето! За 80 евро това гланцове. Много е сладостно. Чакай. На този гланц искаш ли да покажеш какъв цвят? Няма да пожелая да го покажа, защото... То всъщност е само глос. Гланц за устни. Добре, той е гланц. Аз в момента съм си сложила и червил, и такова. Да, и матово червило като моето и гланц. Даже сме мачени с еднакви бузи. И с еднакво червило. Да, yes. Сега си да показвам. Това го оставяме. Оставяме го настрани. Добре. Аз ли да показвам? Да. Какво да покажа? Ръцете са ми малко така кофти. Всъщност... Както и моята понинка. Нова серия. Грижи са ръце. Treasured Moments. С аромат на бомбони. Сега ще си сложа... И ти ли искаш? Of course. Добре. Съвсем така... Лекичко, розовичко. Но сок не е много яко. Поръчайте си го, за да видите какъв му е аромат. Не знам за вас, аз обичам да имам на всеки ъгъл кренчи за ръце. Колата. Много нощно шкафче. Кола. Магазина, да. Моята стая. Стая, да. Много е сладурско. Ще показваш ли нещо? Това е от минал каталог. Дай да направим място. Какво може да покажем? Това е много интересно. Я покажи. Това не е обикновено скрънчи. А е това. Какво е? Давай да го демонстрираме. Кое има специалното на това скрънчи? Можем да си слагаме. Ако го отворим, ще можем да си сложим. Може да видиш цялото лице. Така. Добре. Какво може да слагаме? Може да си слагаме от ето тук. Гланц. Има едно ципче. Едно ципче. Знаеш ли какво може да се слага още? Ципчето. Какво? Пари. Тук може да пак ще използваме нашото асистентче малко. Гланц. Да. Това е много интересно. Дай да видим. Хоп. Няма гланц, има само скрънджи. Айде, пробвай. И между другото, абсолютно бях убедена, че тази девойка с мен, помощничка, всъщност тя даже ще си ги получи като подарък. Бях абсолютно убедена, че ще иска да ми ги вземе. Затова съм поръчала един брой, втори брой, един брой, втори брой. Така че да си имам аз, да си имаш и ти. Това може ли да го показвам на хората, докато се срещам с тях, после да ти го подаря? Позволяваш ли ми? Съгласна е, значи може да го видите. Добре, искам да кажа, че в този каталог всъщност... Жива, здрава! От 28 януари до 17 февруари, ако направите поръчка с 35 евро през сайта на Oriflame, получавате подарък изненада срещу 1 евро. Това е нещо супер яко и искам да кажа, че това е моят подарък за 1 евро. Една девойка от екипа днес ми се похвали, че е получила часовник. Хора, часовник за 1 евро. Къде има? 35 евро само ако направите поръчка. Кажете, моля. Не, това не е нужно. На мен ми е интересно да видя това какво е, обаче не искам да го отварям, защото е възможно да го имам. Сега ще набера просто кода в сайта, за да видя. Не, нека да стои цяло, мисля, че имам същото. Диктувай ми кода. Къде е кода? Той ли? 5 цифрен трябва да бъде. Сега 47,58. Аз ще го покажа, може би. Чакай. Как е кода? 47. 47.
587. 587. Просто, ето, точно имам ги, няма нужда да ги отварям, мога да ги подаря на някои страхотни са, вижте малко. Много са яки! Супер красиви са, даже може да са в другата стая. Искаш ли да отидеш да потърсиш? Изглеждам една-две видео. Значи това нещо всъщност в сайта струва 29 лева и 14 евро. За това, че съм лоялен партньор, за това, че вие може да бъдете лоялен ви клиент и напазарувате за 35 евро, Oriflame ще ви го изпрати. Ето виждате цената. Всъщност в каталога е 14 евро, ако реша да си го поръчам, за мен е 8,18, но са ми го изпратили само за 1 евро. Намерили ли ги? Много са красиви, са много стилни. Едната не е издържала на това да бъде размествана от кутийките за бижута. Много е красиво. Ще показваш? Да, много стилни, много красиви са тези обици. И лично аз бих ги сложила с така прибрана коса, нещо изчистено и те да бъдат акцента на един туалет. Придава много така елегантност. Да, чакай да пробвам аз да сложа, обаче имам друга обичка и не искам да я махам. Give me, please, дай да сложа. Тази ще махна. Не, чакай. Аз мога. Мога ли да тази? Не, много папа. Ето. На папа. Ще си остана с една обица до края на видеото. Добре, давай следващия продукт да видим какво на нощ ще покажа. Да, избирай ти. Това ми е интересно в началото какво. Може да отворя. Да? Може, аз ще ти гърма, да. Много красиво. Пак казвам, на произволен принцип тип изненада ще ви бъде. Ще ви бъде. Да, подарък. Не сте уникални. Ножичка трябва да вземем, защото тогава може, ако не го нося аз, да го подаря, защото не желая. Аз знам какво е това часовника всъщност. Е много красив. Дай да на ножичка. Добре, на ножичка. Отиваме за ножичка. Отива моето дете прекрасно за ножичка. Защото е гром. Аз командвам. Ти командваш за твоето дете, отива за ножичка. Случва се понякога. Не е винаги така. И ти ме командваш. Ето. Имаме ли още тук? Не! Говориш. Не искам да наранявам кутийката. Давай. Имаме ножичка вече. Много леко. Не знам да почета гадно. Нищо. Харесва ли? Напишете долу в коментарите, харесва ли този часовник? Който тези неща бихте си взели? Дай го пробваме. На мен се струва, че цвета е винен, тъмно-червено по-скоро. Няма да го видим. Отвори го и тук пред камерата да се вижда. Да могат да го видят хората. Това е идеята на клипчето. Чикта. Много измодурски, виждате ли? Съвсем лека така, веришката е, виждате ли, грабава. Тъмно-червено е цвета всъщност. Да, това е от този часовник за днес. Това е от този... Не го пускай. Оставаме да прибираме го. Някой може да го хареса, трябва да го видят хората. Кой го е харесал? Не знам. Някой може да го хареса. Това е новия аромат Oh Sweet. Любим ли ти е? След края на каталога мисля, че знам къде ще отиде този аромат. Като цяло повечето продукти. С маршмелоу. Аромат на маршмелоу, тук нищо не усещам. Нека да се напръскам. Още нищо не усещам. Сладичък е. Сега ще го усетим. Сладичък е... Кусене, да, идеален е. Бомбон, се харесват сладки аромати. Туалетна вода е. 50 мл. Искаш ли следващото нещо да покажеш? Да. Искам само това да го правя. Искаш да го оставим отстрани, ще го правим след като покажем снимките. Това май знам какво, обаче това не знам какво е. Не знаеш ли? Айде да познаеш. Пишете в коментарите какво е това нещо сега. Покажи го тук, те не го виждат. Ще кажем накрая на видеото. Така ли? Или пък на... Добре, айде накрая на видеото ще кажем. Я го покажи сега да познаят. Показвам. Добре, накрая ще покажем. Окей, или ти го... Какво е това? Ето, виж, нещо ще си веждате. Добре, нещо такова, добре. Все пак накрая на видеото ще кажем името му. Ако го опознаем. Вижте, тук има една супер сладърска палитра. Да, за това почудих се да не това.
Много е готина. Забелязах я още онзи ден. Я видях всъщност, освен че наистина сладка бомбонеста и е много подходяща. Стига де! Всъщност, вижте тук цветовете. Не знам дали се вижда. Това е тъмно розово, това е розово с блясък. Това е мат, това е блясък. Искам да видя. Виждаш ли го? Чакай. Така, ще покажем. Тъмно розово, светло розово с брокат. С блясък. С блясък, кафяво. Си ли без блясък? Аз не мога да видя. Но... Без блясък, кафяво без блясък. Нещо като златно е това. Може да се ползва за хайлайтър, точно това исках да кажа. Да. Кафявото без блясък всъщност може да бъде за контур, а това... Това вече е наистина златно, което е с блясък. Това е злато с блясък, добре. Това е бяло с блясък, това е златно с блясък, това е кафяво с блясък. Това е пак нещо като тъмно розово, ама не е много тъмно розово. Това е бяло. Между бяло и между жълто е, като се загледаш. Блясък или без? Не, да видим. Като се загледаш това. Да, това е подходяща основа. Виждате ли така? Това е блясъкът. Това е златното. Не се вижда. На камерата. Е, така не се вижда пак. Е, така виж. Така и... Да, супер. Сладурско, какво стана? Какво имаме тук? Нещо интересно, което... Това мисля, че знам за какво е. Да позная ли? Опитай, отвори го, показвай го. Аз ще кажа. Всъщност, в Oriflame, ако направите поръчка под 65 евро, yes. Под 65 евро, имате опцията... Давай. Пусна ли нещо? Не знам. Ако направите поръчка под 65 евро, имате възможност да изберете продукт заместващ такса доставка. В този каталог имате опция да изберете от няколко продукта. И това е един от тези продукти. Я да видим. Вижте сега, супер сладурско. Много странно, между другото, за първ път внимателно книгата видях такова нещо. Малко му трябва повече време в началото. После видях, че и в Oriflame има. И до сега съм си вземала. Разтепи се ето. Също да в началото. Ама това е за кожички! Масло за кожички. Дай ми демонстрирай така на моите. Не знам дали има друга компания, която дава тази възможност за толкова ниска сума, ако направите поръчка, да си вземете това нещичко. Аз даже го поръчах заедно с два крема. Всъщност има поръчка 2 кремчета, някъде 19 евро не цялата поръчка и безплатна доставка. Тоест двата крема плюс това нещо е около 19 евро. Нещо такова май се получи. Имamo ли още нещо, което да покажем? Това е от предна поръчка на пинсетка. Тя не е нов продукт. Може да видите само Roll Gold е цвета. И така. Това показахме ли го? Не. И това ще да покажем накрая. Каквото ми кипсне. Къде беше тази жабка? Как се нарича? Това розовото, което питахме какво е. Отвори го. Ето го, това е. Дай да го видим. Нека първо това да представим. Добре, представи го, хайде. Не ти го. Знаете какво е това? Сапунче. Аз знам това, кой ще го вземе. Ти знаеш ли? Да. Ава. Да. Ава, it's just for you, honey. Ако го гледаш, поздрав. Поздравявичка. Очаквате. Само да го покажа 25-30 пъти, тогава е твой. Аз няма да го използвам, просто го показвам. Така, тази джаджавка, дами и господа, не си годна, едва ли има господин, който издържа 20 минути да се слуша. Нещо такова. И тук се решат миглите. Нещо се правят така, не съм го пробвала. Гаделичка ме много се разплаче на видеото, и да видим да разплаче. Не е добре да се разплаче. Просто се тръгна да завърша. Случват ли с нещата? Аз не виждам. Аз не виждам. Нищо не мога да преценя какво се случва. Да, има някакво. Да, сложих определено, сложих спирала на тази джаджавка. Всъщност това е за по-безопасно слагане на спирала. Ако някой има това нещичко и знае как по-добре може да се използва, нека да пише в коментарите, защото явно ние не сме минали обучение по употреба на тази джаджавка. Но може да се я купите. И да се научите как се ползва. Това мисля, че може и така. И това така или да бъде?
Да, това не е подходящо, че с огледалото на камерата не се вижда. Добре, скъпи приятели. Ако имате някакви въпроси, на среща сме и пишете кое ви хареса най-много. Кой е твой фаворит, я кажи? От всичките тия неща. Кой ти хареса най-много? А, те са 3! 4! Аха, добре. Разбрахте. Аз ще заложа на добре познатата класика и ще кажа, че това е must-have продукт за всяка жена, подходяща за всеки тип кожа. Аз не съм жена, за това не ми е любим. Сигурно, че не сте любимите неща. Така че, но този продукт наистина определено се струва, определено в зимния период е много подходящ и някой тук ще оставя отзив на предната ми клиентка, която ми писа конкретно за него. Така че, страхотен продукт наистина, който хидратира, почиства много добре кожата и я защитава. Да кажа само как се използва. Една помпичка нанасяте на ръката, след което нанасяте на сухо лице и масажирате където имате повече грим. След като свалите по-голяма част от грима, изплаквате и ако е необходимо, ако твърде много грима, може да повтори някъде, където са така и след това се смива. И той става като вичко бяло. И така, пишете долу в коментарите кой е вашия любим продукт И пишете дали искате следващия каталог с... Да. Хайде, чао. Чао.